Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен Юри и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, 23 февруари 24 година в руската Русия днеска честват Деня на защитника на Отечеството или по-старому, както го чествахме по времето на социализма, Деня на съветската армия. Сега, днес знаете, тези от вас, които са част от моя телеграм канал, много културно-информационна програма, знаете, руснаците са, деца казват, топ са в този тип културни мероприятия. Така че днеска ефира е изпълнен с много такъв тип информация. Другото, което е, скъпи приятели, днеска това, което можем да кажем е, че руските военни продължават да наемат. И може би, наистина познахме там Герасимов, какво показва, тук нагоре, на северо-запад, натам, смисъл натам, сега ще го покажем на картата. И така, интересни неща. Обостря се ситуацията между Зеленски и Тръмп. Днеска Зеленски е голяма пресконференция. Ще обърнем внимание на нея. Не толкова, че е важно това, което Зеленски по принцип, много нещата, които казва, не са толкова важни, колкото наистина, за да се вижда, че напрежението върху него пада, а пък забравих нещо друго да направя. Уитков или там няма значение как е, преговарящия за Русия, от страна на американците, този пък днеска зета призна, че руснаците май не са виновни за случката и в момента т.е. са били провоцирани именно от разширението на НАТО и е трябвало да се спре с неусвояването на Украйна. Сега, изключително радикален завой наистина в външната политика на дядо Дони. Аз съм намислил да ви направя един материал, с който да покажем, да обуславим някои много интересни неща, които те ги гледаш, говорят и светват ти ни малки лампички. И в момента това нещо, което днес стана с това изказване, че се прави този реверанс от страна на главния преговарящ и че той споменава, че за базата на бъдещият мирен договор наистина може да послужи Истанбулското споразумение от 22 година, което е това, което руснаците реално искат. Тоест, ако наистина има капитулация, така да кажем, на Запада, то целта е, ще трябва да поразсъждаваме защо се случва и вече има няколко сигнала. И така, нека обаче ние да започнем. Аз първо ще започна с един коментар. Хем днеска зрителите, един от вас ме попита и аз няма как да не го отговоря това нещо. Знаете, понякога, когато има въпроси, които наистина и има и малко повече време, ги пускам запред всички така да се четат. И така, надявам се, задаващият ми въпрос Татяна Андонова да няма нищо против, че я споменавам. Добър вечер, Юри, приятели от Време напред. Благодаря за работата, която правиш всеки ден. Имам въпрос. Дали можем да избегнем еврото? Ще сме много зле, особено пенсионерите. Сега, как да ви отговоря? По принцип, аз вярвам на това, че ако правителството работи за хората, няма начин да не направи нещо хубаво. Само, че ние сме в такава държава, където това не сме го видяли. Откакто е дошла демокрацията, аз не познавам нито един политически елит, с изключение на може би там ранните 90-те, в които е политическият елит да е работил за благото на масата хора. Дали можем да избегнем еврото или не, според мен малко вероятно е да го избегнем, тъй като ще ни едно, че Европейската централна банка ще иска да не натиска, едно, че и българския елит натиска. Защо българския елит натиска? За да си осветли парите. Цялото това пране на пари, което ние сега виждаме в скъпите имоти, в купуване по много имоти, в строене, нистово строене и така нататък. Обратно на цялата европейска логика показва едно нещо, че нашият елит е изключително много притеснен за неговото финансово осветляване на финансовите средства, които е заграбил в тези години.
И това нещо се случва точно заради това, се случва тази суматоха. Сега, аз лично не вярвам, че ние ще влезем в еврозоната, докато не променят данъка, който трябва да се плаща. Защото ние автоматично се превръщаме в официална перачница на пари в еврозоната, което си мисля, че европейците не биха го позволили. Да, ако ние си работим с лев и на остават на тази ставка, имаме право. Ако обаче ни прихвърлят на евро, със сигурност ще поискат и да променят данъчните ставки. Това е мое лично мнение и съм убеден в това. Ако дори да не остават за плосък данък, сигурно ще трещат един данък 30%. Така че за мен истината е, че еврото е по-скоро в момента ще бъде взето като решение, като политическо решение, ако европейците решат. Ако не го решат да наприсъединят към тях, наистина ще ни оставят на чекалната. Сега, Румъния икономически е по-подготвена от България да влезе в еврозоната, но виждате, нито една от държавите, която не беше подготвена, не успя да оцелее. Тоест, всички държави реално рухнаха. Сега, това се дължи на много грешки на Европейската централна банка с присъединяването на Англия, с освобождаване на правото на Англия, лондонското Сити, да измести Франкфурт като финансова столица на Европа. И това беше една от причините, поради която европейците изгониха Англия и направиха цялата тази ситуация, с която да се отърват от англичаните. Другият въпрос е, че пък англичаните, виждате, направиха контраудара и атакуваха чрез конфликта в Украйна. Така че ситуацията е наистина много динамична. Моето лично мнение е, че само като погледнете разликата между живота, между Западна Германия и Източна Германия, виждате, че нито един такъв насилствено налаган модел, още повече с икономика в европейската, която в момента се управлява от едни изключително странни личности, няма как да е успешен. Това е най-важният момент от цялото ми разсъждение, ако сме така да кажа. За мен са много важни хората, които управляват процесите. Ако хората са интелигентни, умни и искат да развиват нещата, процесът ще бъде устойчив и благоприятен. А ако хората са такива, каквито са в момента управляващите в Европейския съюз и България, за съжаление, процесите ще са трагични. Другия въпрос е, погледнете феномена на Европейския съюз, който аз веднъж в едно предаване го бях казал, ще обърна внимание отново тук това предаване. Европейския съюз е наднационален като институция, т.е. те заповядват на нации, на държавите вътре какво трябва да правят. Парламент в Европейския съюз, Европейската комисия и така нататък и така нататък. Те имат тази роля. Сега, ние си гласуваме в България, избира се едно правителство и ако на нас не ни харесва, след да кажем примерно 1-2-3 години, отиваме и го сваляме. Тоест, ако това правителство прави грешка, ние отиваме и го сваляме. Така е в цялата Европа. Обаче Европейския съюз не така. Тук искам нещо да кажа много ясно. Аз вярвам в идеята на Митеран и Кол за Европейски съюз, а не на тази изродила се идея. За мен е онзи Европейски съюз, който трябваше да съществува в 90-те, ранни 90-те години, това трябваше да бъде в момента, а не това, което се изроди. Но, пак казвам, някои хора, елити, псевдоелити, използваха това обединение и виждате, си го приватизираха. И в момента много се налага и Америка, и вътрешни сили, всички да се борят против тази демонична хватка, която които са хванати тези държави, които са в Европейския съюз. И така, да продължим мисълта. Идеята ми каква е, че вие избирате т.е. всички държави си избират народни представителства и могат да си ги свалят. След една година, след 2 години, след 3 години има механизми за отказване, за сваляне на правителства, за отказване на власт, за отиване на предсрочни избори. Само че забележете, в Европейския парламент това нещо го няма. Ние гласуваме, но то е само еднопосочен билет. Тоест, нито една държава не може да свали Европейския парламент. Тоест, каквото и да направим, нито едно правителство в нито една държава не може да свали депутатите от Европейския парламент. А те не работят кой знае колко нещо важно за нациите,
вътре в Европа, че да не могат да бъдат сменени. И сега се ближат още по-голям абсурд. Тези горе, там в този Европарламент, избират някакви комисии, комисариати и не знам, които те не са избрани от народите, те не представляват народите и тези остават вечно, така да се каже. Тоест, ние нямаме обратен механизъм на контрол върху Европейския съюз, парламент в Европа и тази комисия и тези хора нагоре, които не са избираеми. Тоест, ние нямаме как да идем да се противопоставим. Хората на Европа, ако не са доволни от Урсула фон дер Лайен, няма как да я свалят. Няма как да накарат парламент да я свали. Няма такава ръчка на влияние, която да ги накара. Тоест, те взимат безоблачни 4 години мандат. Нещо, което е абсолютно недемократично и абсолютно близо до диктатурата. Тоест, ти гласуваш веднъж на 4 години, избираш го и този после може да дерибейства. И ти нямаш лоста инструмента в национално ниво, примерно да кажем България, Румъния, Хърватия, Чехия, Румъния, Полша, Франция, Германия, да се съберат и да искат този човек да го махнат. Абсурд. Аз наистина такъв тип аномалия, и това съм говорил преди 2 години, не съм виждал. Това за мен е абсолютно недемократично. И за мен наистина трябва да се бяга. И тук идва и този момент на вашия въпрос за еврото. Да, те ще ни го наложат със сигурност, но въпросът е дали ще ни го отложат във времето или не. Тоест, България с този начин на поведение и политически елит ни очаква нищо добро. Пак казвам, за мен абсолютно всички партии, които са представени в парламента, не са партии, които биха променили радикално посоката на България за нещо по-добро. България има една единствена партия или така да кажем организация, която се е афиширала за това, че България трябва да промени пъти си, има ясна идея, но за жалост българския народ не е достатъчно озрял до идеите на тази партия и за мен е много странно, защо нито един човек много малко, под 1% последните избори отново, ние припознават хората тази партия. И ние ще си докараме, вместо да започнем да припознаваме тази партия, партията на Малинов, така наречената, русофилите, вместо да започваме да припознаваме масово тази партия, ние българите все още се ослушваме. За какво се ослушваме, не знам. Защо си мислим, че някакви други хора, които се водят за псевдо нещо си, при положение, че това е единственият политик, който е признат от най-високите елити на руското общество, че е човек, който може да промени или не да промени, да направи така, че геополитически България да тежи в съвсем различна плоскост. Но, за жалост, това е положението. Българският народ не сме пораснали. А това е един ясък, за мен това е ясен сигнал, ако такъв тип организация влезе в парламента, че българският народ е готов да се промени. Той не е готов да слиза на по-ниско ниво, а да се промени. И веднага обръщам внимание на това, което се случи тези дни за протеста. За мен хората, аз винаги съм бил на мнение, че хората имат право да протестират. Това е задължително право на всеки един от нас. Отива си, протестира си. Имат право в формата на протеста да си правят флашмоб. Тоест там в флашмоба могат да си направят каквото искат като сценка. Стига, нали, всичко това да е окей и да е да е информирано, така да се каже. Нали, ако ще взимаш да палиш нещо, вземиш пожарогасител, загаси си, после си прибери букука, нали, направи го културно, така както трябва да си бъде един флашмоб. Но за мен това да се биеш с полицай, никога, на колкото и протести да съм бил, на колкото и митинги да съм бил, хората от Пловдив ма знаят, че аз съм бил един от лицата винаги на протестите в Пловдив,
Никога за мен това е правило номер едно. Не трябва да изразяваш агресията си срещу полицаи. Не заради друго, а защото тези хора, те са дошли да си вършат работата. Тези хора не идват с идеята да се бият също с вас. Тези хора идват да си вършат работата. И е хубаво това нещо да си го има в разбирането. И за мен порядъка на вандалските прояви, които се гледат, унижаване на сгради, фърляне на предмети, палене, за мен това е абсолютно чуждо като тип протестиращ. Защото за мен трябва да имаме култура и на протеста, за да може другата страна да им показваш, че протестиращите не са глупави, че протестиращите не са животни, че протестиращите не са нискоинтелигентни, а протестиращите наистина са хора, които имат какво да кажат и има защо да излезат. Така и вие като протестиращи печелите симпатията на полицията, на хората, на обществото и създавате благоприятна обстановка, за да създавате все повече хора, които да ви подкрепят. Това е моето лично мнение. Не ги разбирам тези неща. Пак казвам, бил съм по 200 дни, съм бил на 200 плюс дни бях на площадите, но такъв тип протест аз не го разбирам. Нали? Пак това е моето лично мнение. Викаш си, крякаш си, скачаш си, свириш си, каквото искаш правиш, но в рамките на нормалността, така да се каже. Това е мое лично мнение. Още повече, каузата да те карат да ходиш, дали да воюваш или да не воюваш, е много по-голяма, отколкото тази кауза, която в момента, нали, не е на живот и смърт. Да, много от нас ще дообеднеем, така да се каже, но някак си в момента обществото не е нормална цялата работа. Както и да е, няма да го коментираме повече, това е моето прочита нещата. Следващото нещо, което идва като въпрос, то от Дан Колев. И така, здравей Юри, мислиш ли, че дядо Джо подлял умишлено вода на Европейския съюз и Украйна или просто се случи случайно? Сякаш много добър лош план се получи и Европейския съюз изкряха изненадани, че Тръмп си измира ръцете с тях и с дядо Джо. Поздрави! Ами сега, явно Данков, Велика България, или там както ти е профил, явно отскоро следиш предаването ми. Аз това нещо съм го казвал още от първите дни на конфликта, че ние наблюдаваме един ситуационен конфликт, изключително интересен, в който имаме три основни държави. Това са Русия, Щатите и Европейския съюз. Не ги казвам като държава Европейския съюз, като едно цяло. И всяка от тези трите иска да ползва друга една, за да тушира третата страна. Тоест, винаги имат съюзник от единия ъгъл срещу другият, два ъгъла срещу единия. Тоест, те са три центъра. Нали? Русия, Европейски съюз и Щатите. Русия в ситуационна война в момента в ситуацията използва Щатите за да предави на Европа, обаче използва Европа за да предави и на Щатите. Щатите по същия начин. Щатите използват Русия за да отслабват Европа и Европа за да отслабват Русия. По същия начин и Европа. Европа се опита чрез този конфликт, чрез Русия да втегне Щатите и да ги отслаби и чрез Щатите да отслаби Русия. Тоест, каква е идеята? Идеята е следната. Европа няма ресурси. И за да не получава високите цени на ресурсите, това ви го казвам, абсолютно съм убеден, за да може да предави Русия да им даде ефтини ресурси, тя използва Щатите. От друга страна обаче, Европа, за да предави Русия, Европа кара така, че Щатите да инвестират в един конфликт, който не е техен конфликт. На Щатите конфликта е в Тихия океан. И по този начин, инвестирайки в този конфликт, Европа занижава резервите на Щатите, вкарва ги в преразход и възможно най-бързо Щатите след време ще трябва да избягат от Европа и да остават Европа да самоопределя финансово с Русия. Тоест, имаме от една страна Европа искат да избягат от хегемонията на Америка в Европа. За тази цел, армии, бази, военни и така нататък. За тази цел те искат да натиснат финансово Америка да
започне да се клати, да им тежи конфликта. От друга страна, чрез конфликта натискат Русия да сваля ресурсите и в един момент, когато Европа се щупи, т.е. когато щатите вече осъзнават, че трябва да си тръгнат, Европа да излезе и да избои отгоре. Това е хватката на Европа. По същия начин щатите се опитват да направят следното. Да качат Европа на ресурсната игла на щатите и да отслабят зависимостта на Русия да дава ресурси на Европа. Разбирате ли ма? Тук по същия начин, биейки се с Русия, те разрушиха инфраструктурните проекти на Европа. Тоест, вече инфраструктурно остана само една-две тръби. Това е ясно за всеки. И по същия начин те унищожават икономиката на Европа и взимат мангистите и фирмите, ги взимат директно за Америка. От другата страна обаче имаме Русия. Русия, която от една страна има следната цел. Първо, да разруши хегемонията на щатите над Европа, но да не позволи на Европа да излезе отгоре. Тоест, Русия, унищожавайки хегемонията на щатите, Русия има за цел тя да определи зоните на сигурност в Европа. Тоест, тя да е главният играч на зоните на сигурност в Европа. И от друга страна, вкарвайки Европа в ресурсен дефицит, да не позволи на Европа да е мощна военно, за да бъде заплаха, за да може после руснаците да определят икономически правилата с Европейския съюз. Надявам се, че ме разбрахте. Тоест, конфликта сам по себе си е всяка една от трите страни ползва другите две като срещу другата трета. Не знам как да ви го кажа. Разбрахте ма какво искам да ви кажа. Нали? Европа, щатите са единия съюз, другия съюз са Европа, Русия срещу щатите, Европа, щатите срещу Русия, щатите и Русия срещу Европа, Русия и кой остана вече срещу... Това е голямата игра в момента. По принцип, като цяло, нали, надявам се, че успях да ви кажа това, което то съзнаше още от началото. За мен лично обаче ситуацията е много по-простичка, тъй като и Русия, и щатите са много по-големи от Европа и са много по-големи хищници. Аз се определих по много прост начин. Дебелия масен биво в саваната, като Европейския съюз, който е мазничък, такъв дебеличък, този биво умира смъртно ранен или без значение. И в момента хищниците, леопарди, тигри, лъвове, хиени, в момента чакат това тяло да грохне и да отидат да си го изпапкат. Това ще се случи. Тоест в момента имаме ситуационно партньорство и ситуационна противопоставяне. И в момента виждате, точно това се случи. Доналд Тръмп, неговата доктрина е била винаги различна. Имайте в предвид, че Доналд Тръмп за мен е империалист. Обаче той не е империалист такъв какъвто, примерно, да кажем, бяха демократите. Т.е. да вярва в американската империя, така каквато е вярвал в демократите, а именно, давам следния пример, държава като Йордания. Нали? Тя е изцяло зависима от Америка, изцяло краля на Йордания е поставена фигура и те изпълняват, как да кажа, имперските задължения пред голямата империя. Доналд Тръмп не е такъв. Доналд Тръмп е империалист от типа на всичко в състава в Америка. Той за това ги говори тези неща, защото той ги вярва. Канада трябва да влезе. Трябва да влезе Панама. Трябва да влезе трябва да влезе ОНЕ. Тоест, идеята каква е? Идеята е, че Доналд Тръмп е от типа американски ръководители, които вярват, че Америка трябва да се разрасне териториално. Реално териториално. Това трябва да ви е ясно. За Доналд Тръмп няма никакво значение Украйна. Още повече пък да има значение Тайван или нещо друго. За Доналд Тръмп в момента най-голямото значение има как той да увеличи площа на Америка на картата. Разбирате ли? На реалната карта. Когато това нещо го направи Доналд Тръмп, според мен, на шега или на майтап, нищо чудно, ако е жив и здрав с разсъдъка си, но нищо чудно да видим уникален трети мандат на Доналд Тръмп. Трябва да се промени конституцията, но той, ако го направи, увеличавайки. Вие разбирате ли Америка в момента каква енергия ще получи политическия елит на Америка, ако успее да откъсне някакво парче земя, да кажем, примерно, Панама, да ги вземат и да ги направят щат на Америка. Разбирате ли?
без значение, че ще е по насилствен път, без значение, че ще е с военна интервенция и така нататък и така нататък. Значи това ще е големия бум за тях. Разбирате? И тъй като той вярва в доктрината Монро, Тръмп е вярваш в доктрината Монро. Между другото, този ден имаше едно изказване на този неговия философ, който създаде трампизма. Сега само забравях името. Целият този елит вярва в доктрината Монро. Те знаят, че това Америка може да го направи само с западното полукълбо. Тоест Южна и Северна Америка. Така че нищо чудно до края на мандата на Тръмп ние да видим някаква агресивна стъпка с разрастване на физическа територия на Съединените американски щати. Това да, може да бъде нещо като конфликт, нещо но това, скъпи приятели, ще остави Доналд Тръмп, ще го качи на много високо ниво сред президентите в историята на Америка. Така че, наистина, много са малко президенти, които са разширявали територията на щата. Това трябва да го знаете. Не са много хората и той ще се нареди на едни от тези места. Ето защо и пътеката му, избирането му на всичко това нещо е такова. За мен лично има голям момент, в който Тръмп може би ще се споразумее с Владимир и ще го остави. След това, най-вероятно, може би, там е много по-тънък въпроса, с китайците нещо ще се разберат и ако това стане, единственият начин е под предлог за война с Мексико, с картелите, да започнат съвместни операции и това нещо в един момент да доведе до откъсване на територия на Мексико. Не знам, просто го гадая на това, което той казва. Искам Гренландия, искам Канада, искам Мексико, искам Панама, искам това, искам това. Виждате всичко, което иска. Той не иска нищо извън това, което той вярва, че е в сферата му на влияние, а именно западното полукълбо. Това са много, трябва наистина, съжалявам, аз това нещо мислих да го правя в друго предаване. И Марк Рубио е абсолютно същия. Марк Рубио, скъпи приятели, е абсолютно същия човек, т.е. външният му министър има същия тип вяра и убеденост, че Америка трябва да доминира в западното полукълбо. И забележете, Марк Рубио призна публично, че вече сме не сме в еднополярен свят, но Марк Рубио, самият той, вярва, че Америка може в многополярен свят да остане най-великата държава, ако се фокусира и си свърши работата в западното полукълбо. И по принцип това е така. Ако Америка направи така, че цялото западно полукълбо да работи за Америка, то Америка ще си остане номер едно икономика, защото те там имат изключително много неща, които са благоприятни за Съединените американски щати. Въпросът е в момента дали това може би ще го гледаме нататък. Така че тук има вече различни нюанси, които ние ще ги разбираме нататък. И това нещо, скъпи приятели, те се знаят тези неща, но наистина аз съжалявам, че понякога в такива дребни малки новинки сега днес така станаха разговорите, че успях да ви ги дам тези неща като информация и надявам се да проумейте всичко това нещо и да успявам да го обяснявам, тъй като някой път разбирам, че може би не съм по най-добрия начин да ги обясняваме нещата. Но, както и да е, момент, ще се цопваме в картата на бойните действия. Днес така просто се случи. F11. И така, на F11, скъпи приятели, виждате прогреса на руската армия. Днеска в това направление, това, което можем да кажем е, че Мариевка е тук. Руснаците днеска приключиха взимането на това село, беше в сивата зона, те го приключиха, но като цяло по-грибки и него го взимат. В момента това, което можем да кажем е, че продължават обходните действия в посока Орливка.
Няма защо да се говорят глупости. Изключително труден терен за пазене от ВСУ. Изключително добър в полза на Русия. Най-вероятно съвсем скоро ще видим и трите села вече да са в под руски контрол. И виждате, тук може да се каже, че приключва свиването на този джоб. Изключително тежко състояние. Днес ги показаха кадри и така нататък. ВСУ тук са в плачевно състояние по принцип като цяло. Също това, виждате, тук не показват разширяването на джоба. Повечето канали показват цялото това нещо като сива зона. Място, където се водят бойни действия, тук не го показват, но няма значение. От тук Лебедивка, виждате, руската армия влиза в Лебедивка и започва разширяването на контрола вътре в Лебедив. Пак това, което мога да кажа е, че в този фланг украинската армия е изключително тежко. Защо? Защото руснаците хванаха под контрол вече този път, отдавна го държат под контрол, ето с тази си зона. Унищожават всичко по ето тази пътека и още повече аз ви бях казал онзи ден тук горе с ударите ви бях показал на Юрьевка. Ето тук в ето тези места в населения пункт унищожават изключително много техниката на ВСУ. Тоест, виждате, всичко това нещо се използва с една единствена цел. Приближаване възможно най-вътре в Сумска област и атакуване на продоволствените пътеки, което означава едно единствено нещо, че ВСУ постоянно са принудени да пращат армия, техника в този плац. Само искам нещо да видя. И така, добре, видяхме го. И така, влизаме, продължаваме нататък по картата на бойните действия. Тук виждате с днескашна дата, пак не мога да го разбера. Колегата да е жив и здрав. Виждате червена, красния копенелка, вече конепелка, вече е под руски контрол и виждате, направи картата така, както трябва да е по сезон. За мен това е положението от преди един месец. Това е до място, където се биха, където имаше отряди на ВСУ, но имаше и руски отряди, просто ги зачистиха в момента. Това е. Може да се каже, че вече е взета, но това си беше сива зона, така както си е през другите места. Оттам отиваме надолу по картата на бойните действия, отиваме на Купянско направление. Виждате тук в високата част около Тополи разрастването на руския контрол. Това беше очаквано, но по-интересната част очакваме потвърждение на информацията, че руските части са взели в Голубивка, т.е. по този фланг са влезнали и са взели част от този населен пункт. Ще видим, да изчакваме потвърждение, но като цяло явно тук нещата и тук за ВСУ не седат много добре, защото като цяло едно, че този фланг, едно и че в този плац като цяло руската армия продължава да инкасира добро напредване. Отиваме надолу по картата на бойните действия и слизаме на Белгоровка. Днеска изключително много значителна информация. Извинявам се много, чихал съм, само ще отпия една глътка. Свършил ми чая. Виждате, съвсем малко остана да излезат от Луганска до Донецка област. Тук самият населен пункт го дават, че почти е под контрол. Това е Белогоривка, под контрол на руската армия, но има няколко особености. Една от особеностите е, че ето тук има покрай ето този горен, т.е. това е път, това си представете, че са две купчини пръс и по средата между тях върви ето този път. В този участък има места, където ВСУ все още са укрепени. Само да ви кажа, че този пункт по времето на Втора световна война, Бялата планина, немската армия го е държала до последно. Съветската армия не са могли да го вземат, тъй като са имали достатъчно провизии, тези са държали и фронта е бил стигнал чак почти до Киев, когато тези от тук са се предали. Това искам да кажа. Толкова сериозен укреп район е, най-вероятно
ВСУ използват сходна тактика. Изключително трудно за вадене ще бъдат. Оттам отиваме надолу по картата на бойните действия и в тази част на фронта около Покровска за сега не искам да кажа, че е тихо, върват изключително тежки насрещни боеве. Слизаме надолу и отиваме на Андриевка. Това, което дойде днес като информация, че са приключили с тези лесополоси и в момента са под контрол на руската армия. Така че тук можем да кажем, че приключи с този терен. Руската армия приключи с този терен. Може би утре ще дойдат потвържденията вече, но на този етап казват, че руските части са ги взели. Оттам отиваме надолу и тук виждате развиването на бойните действия или развинтването на украинската отбрана. Това показа вчера най-вероятно той. Ето е гората, за която ви говорих от тези дни. Ето е тук. Изключително хубав терен. Аз едва ли ще са го направили без да има армия. Това е реката, която минава. Виждате колко меандри, леандри и така нататък. Има си населено място и то доста хубаво населено място. Плюс имате горски масиви, които са около гората и които създават една естествена крепост. Така че това е изключително хубаво място, в което руснаците могат да се придвижат и да инсталират една огромна групировка тук и да си позволят, така да се каже, да го превърнат в една крепост. По същия начин ВСУ със сигурност в момента и те ще се стремат към него. Ето как изглежда южно-донецко направление. Напълно нормално, Герасимов както беше седнал, нали, ако предположим, че Герасимов е гледал в тази посока, там на където посочи, за мен сочи тази посока и най-вероятно тук. Или по другия начин, който определяме, е, че Герасимов показваше ето този път на действие, което трябва да се случи в тази част, да се върви покрай реката. Ще видим, интересно е, но като цяло виждате руската армия с изключително успешни бойни действия на това направление и виждате, взеха този укреп район, остава още много малко от него и ще го приключат. Аз съм сигурен, че тук ВСУ нямат много съпротивителни сили, остават изключително малко и им остава да успеят да задържат събития в фронтовата линия. В общи линии, скъпи приятели, това е, което мога да дам от картата на бойните действия. Надявам се, че ме разбирате, т.е. надявам се, че не се сърдите, че сме толкова малко. Сега, от тук набързо ще мина само по няколко малки новини, които съм подбрал за вас. Първо, само няма как да не минем с тази новина. Изключително забавна новина. И така, ето я, малката забавна новина. В немският щаб, в немския генерален щаб на видеомонитор за разсъждение на обстановката на Украйна. Ето как е показана украинската карта. Дайте ще я разширя. Аз ще мина зад нея малко. Ето как е показана украинската карта. Вижда се ясно, че картата колко голяма територия. Сега, долния флаг, виждате, има един там, където е Одеска област, в първия сектор, който е там, сектора, не знам, първи сектор ли е, в този източният флаг на украинския флаг, който е целия, там е Кировоградска област. Аз си мисля, че руснаците ще вземат и Кировоградска област накрая. Такава е визията. Не заради друга, защото наистина това е най-малката граница между Украйна и Русия. Е просто руснаците, ако държат контрола по Кировоградска област. Така че най-вероятно това ще се опитат руската армия да направи. Следващата малко новина, която е днеска, скъпи приятели, виждам, че вълнуват ученията на НАТО в Румъния. И за това реших да ви запозная набързо с това. Кадри от медията, така наречената Метро, отразява военните учения на НАТО близо до Украйна, изпращайки репортери в Смардин, Румъния.
Steadfast Dart се казва 2025 е най-голямото учение за годината с 10 000 войници от 9 държави, включително 1500 машини и самолети, кораби, 17 кораба, симулиращи бойни условия на румънска земя. Целта е укрепване на източния фланг срещу Русия сред напрежението от войната в Украйна. Британските сили, 2500 човека, играят ключова роля в първата операция на НАТО. Ученията показват бърза реакция, самолети за часове, пълни и силни, буквално само за няколко дни, коментира Метро. Подчертавайки, че единството на НАТО в региона е изключително важно. Близостта до украинската граница засилва сигнала, който дават те към Русия. И интересна интерпретация, да видим какво ще им засили Русия, тъй като те се засилват сигналите, ама виждате, че без Америка ги няма никакви пешеходна зона Европа. И така, според статията на Wall Street Journal, Великобритания и Франция подготвят план за разполагане на 30 000 европейски войници в Украйна, в зависимост от постигането на споразумението с прекратяване на огъня между Москва и Киев. Тези сили ще действат като успокояващ елемент, защитавайки ключова инфраструктура, градове и пристанища. Далеч от фронтовата линия с Русия. Основният контингент ще бъде британски и френски войници, но планът изисква убеждаването на президентът на щатите Доналд Тръмп да постигне ограничение. Без подкрепата на Тръмп, европейските официални лица признават, че инициативата ще бъде трудно осъществима. Украинският президент Зеленски обаче смята, че за да се осигури мир с Русия, ще са му нужни 200 000 войника, което далеч надхвърля предложените 30 000. Знаете, руснаците категорично се противопоставят. Сега Стармър и Макрон отиват там и те ще идат точно с тази идея да се молят на дядо Дони да им да ги пусне да иди да ги подкрепи. Но дядо Дони е пич и със сигурност ще им подлее водичка. Защото, пак казвам, те не са просто тези хора. Лидерите на Европейския съюз в Евронюс, лидерите на Европейския съюз се противопоставят на Тръмп заради преговорите му за мир с Украйна, с Русия, изключваща Европа и Украйна след разговори между Щатите и Русия. На срещата в Париж 17 февруари домакинът Макрон те поискаха участие и виждате тази дама Кая почва да си върши работата. Те се опасяват, че сделката на Тръмп може да замрази фронтовата линия и да не даде предимство на Русия. Украйна и Европейския съюз се предупреждават, че без тяхното включване планът ще пропадне. Тръмп настоява Европа да няма глас, като предизвиква напрежение в НАТО. Европейския съюз иска роля, за да избегне самостоятелно справяне с последствията от нестабилността. Тоест, виждате, точно това, което си говорим, започва да се личи, че Америка ще разклати яко 100. Следващата малка новина, която идва от Business Insider, Западът не беше готов за това. Русия разрушава военните модели. Украйна и НАТО са изправени пред неприятното откритие. Войната не е само за високотехнологични и скъпи оръжия, но и за масово произвеждане, ефтини и ефективни. Това съобщава Business Insider, използвайки се на информация от западните преси. Руските дронове за няколко хиляди евро унищожават европейско оборудване. И обратното. НАТО се оказва неподготвено за война на изтощение. Вместо това създадоха изложбени модели оръжия, но не и масови. Западните бойци в Украйна загинаха, защото очакваха различна война. Не тази, за която бяха подготвени. Запада разбра, че има нужда не само от високотехнологични разработки, но от оръжия на едро. НАТО е принудено да следва руският подход, който набляга на масовото производство, ниската цена и високата ефективност, се казва в този доклад. Сега, тук идва и видеоматериала с Зеленски, който той даде интервю, пресконференция. Нещо даде там. Само ще го спра, за да мога да чета по-интересните неща. Ще го върна. Ето тук той казва, че е готов да се откаже дори от президентския пост, стига това да доведе до мир. И така,
има опасност Зеленски иска среща с Тръмп, преди да се срещне отново с Путин. САЩ ще направят всичко, за да гарантират, че войната ще приключи през 25-та година. Това е тяхната цел. Това казва Зеленски. Той се опасява, че това може да е, сега слушайте, мир чрез сила, което обичат да казват, но слушайте какво казва той. Те се опасяват, че това може да е мир чрез сила, но леко в полза на Русия. Тоест, мир чрез сила, но не срещу Русия, срещу Украина. САЩ настоява за прекратяване на огъня, без да предоставя гаранции за сигурност. Украина първо изисква гаранции. Това е присъединяване към Европейския съюз и западното финансиране на украинската армия в размер на 800 000 войници и присъединяване на чуждестранни контингент в Украина. Според Зеленски, той е в контакт всеки ден с Макрон, който ще пътува до Съединените щати, за да обсъди исканията на Киев с Тръмп. САЩ възнамеряват да поробят 3 поколения украинци и да изцедат всичко възможно от тяхната територия. Зеленски каза, че Тръмп иска да получи 100% от помощта, предоставяне на Украина по сделката за изкопаемите горива. За всеки долар помощ на САЩ иска да получи от Украина $2. 10 поколения украинци ще плащат това. Няма да подпише такова нещо, казва той. Зеленски не признава дълга на Украина към САЩ нито от 500 милиарда, нито от 100 милиарда. Беше субсидия. Не признавам субсидията като дългове. Не трябва да връщаме дълг, казва Зеленски, имайки предвид вече предоставената помощ. Тръмп каза, че гледа на споразумението за приоритетните ресурси като на компенсация за вече предоставена помощ на Украина. Но Зеленски не иска да компенсира нищо. Той иска САЩ да спрат Путин, в замяна на икономическа сделка. Освен това, те осигуряват 100% защита на небето над Украина. Тоест, той разглежда сделката като споразумение за компенсация за бъдеща помощ от САЩ и за гаранции за действителното влизане в война с Руската федерация. 100% защита на небето означава задължение на Америка да свалят руски самолети и ракети, се пояснява в днескашните разсъждения. Тоест, виждате, Зеленски търси доескалиране на конфликта и въвличане на света в Трета световна война. Само че на базата на това, което ви казах от деве за триъгълника, ще видим кой ще излезе тариката накрая. Ами, скъпи приятели, за мен беше истинско удоволствие отново да съм ваш домакин. Сега ви пожелавам хубава, спокойна, успешна нова седмица. Чао, чао, ще се видим утре. Лека, чао!